готови ли сте? Хайде сега всичките зад мене, по тревичката само тичаме, хайде. Тичаме, хайде Бела. Сега като плесна с ръце, всеки да стъпи на един остров. Готови ли сте? 1, 2, 3, хоп! Хайде на остров всички! Правиме приказен тенис най-вече, защото вярваме, че това е най-добрият начин. Това е най-лесният път, чрез който ние можем да покажем света на тениса на малките деца. Хайде още 3 жълъда, 8, давай напред, 9, мач жълъд. Добре, Сава, дай 5 точки. Ще разкажа откъде тръгва програмата. Тя тръгва от двама френски професионалисти, които решават да обучат своите деца. Съответно решават да измислят метода приказен тенис. То е представяне на тениса под формата на приказки. И по този начин децата чрез ролеви игри се запознават с различните удари, без въобще да усещат, че ги играят, без да им се преподават технически термини и така нататък. Те просто се забавляват. Хайде, гледаш рибата, Томи. Още една последна риба. Гледаш. Чудесно. Дай 5, отлично. Любимата игра на децата е ловци на зайци. Някои дечица обожават да бъдат ловци, които с снежни топки или сладоледени топки целят зайчетата, а пък зайчета от своята страна бягат, скачат и се предпазват от опасности. Зайците готови ли са? А ловците? 1, 2, 3. Чакай да дойдат при нас. Сега, давай! Браво, за малко. Хайде бързо, ловците, вземете си сладоледите. Бързо, вземете сладоледите. Най-голямото предизвикателство за мен е да изградя мост, през който да опитам да общувам с децата на техния език и да влезна в техния свят. 1, 2, 5. 1, 2, 13. Добре. Готови ли сте? 1, 2,